Христо Марков, олимпийски шампион. Йорданка Донкова, олимпийска шампионка. Александър Александров, Георги Иванов, космонавти. Серафим Тодоров, олимпийски шампион. Янко Русев, олимпийски шампион. Стефка Костадинова, световна рекордьорка, шампионка, олимпийска, световна. Такава България имахме. Може ли да имаме тая България пак? Не вярвам, но трябва да се опитам. Но за да се опитаме, трябва да победим прасетата. Как да ги победим прасетата? Има един човек, който застава, повежда Евелин Михайлов и неговите хора. Но ракета без гориво не лети. За да победим прасетата, аз предлагам всеки от нас, който се чувства българин, където и да е, България, чужбина, да купи по една книга от исторически парк. 2 книги, 3 книги, да подари. Книги, които са, когато България е велика, за българската история на България, за да научим децата си и ние да препрочетем и да се сетим, че не винаги сме били такива нещастини. Книгите на исторически парк са за нашите деца. Който се чувства българин, не да е партиен член, а българин, да купи книга от исторически парк. Искам да го направим като мисия. Дали можем да купим 100 000 книги, 200 000 книги, за да се опитаме да възродим България. Разпространяйте.